Здравейте, хора! В това видео... Чакай, виждам ли се изобщо? Добре, явно трябва да си сменя позицията. Ето, отиваме напред. За да е по-добре да се вижда. Трябва да е по-светло. И тук е много хубаво. Светлината. И за това в това видео ще кажа за моя живот. Имам си гадже, с нея си направих дете. Да, вижте, и съм професионален футболист, но вече съм на 57 и за това не играя футбол. И съм маймуня. И за това мисля, че трябва да си поговорим за това. Ама според вас, хубаво ли ще да стигнем 1 милион абонати? Моля ви, ще пишете долу в коментарите. Защото трябва. Трябва да стигнем толкова абонати. Но много се отдалечих от темата. Значи, имам гадже, с което си направих дете. Когато бях ученик, бях толкова добър на футбол, че веднага ме изпратиха в ЦСКА школата. Минаха няколко години и ме пуснаха в ЦСКА на 15 години. Играх 4 години за тях, после се преместих в Ювентус. Там се вкарах първата задна ножица. После се преместих в Ман Юнайтед и от 23 годишен майче до 45 годишен там бях. И така ми мина футболната кариера и съм много щастлив с себе си. Но нека да поговорим повече за моя живот. Защо седя като пълния идиот? Както и да е. Сега мисля, че трябва да вкараме гол! Шегувам се. Сега мисля, че е времето, за да направим най-хубавото нещо на света. Вижте това! Нищо не се вижда. Ама сега вече ще вижда. Изобщо за какво говорих? Нямам представа. Добре. Мисля, че трябва да се будим. Въпреки, че тук що си започнах канала, затова ли така правя? Както и да е, отивам да ви кажа здравей. Но мисля, че ще ви кажа едно нещо последно за моя живот, което ще е... че буквално ходя все още на училище. Аз съм на 57. Имам 11 златни топки. Айде, чао, холя!